Здравейте отново! Тук ще разгледаме цикъла while. За целта, нека да създадем един нов файл, който аз ще кръстя while.php. Разбира се, вие може да използвате, не е задължително да използвате същите имена на файловете, както мен може да използвате един и същи файл за всички уроци, но аз просто обичам да държа нещата отделно. Всъщност, while е много аналогичен като теория, т.е. като принцип на работа, с цикла for. Но разликата е доста голяма по начина т.е. по синтакса. Както в предишния урок, ще напиша един стандартен while цикъл, ще го изпълня, след което ще ви обясня какво точно прави всеки един ред от кода. Нека да изпълним този код. Отиваме в localhost, chapter 1, while. И вижте какво получаваме. Нека да рефрешнем страницата. Получаваме съвсем различни резултати. Всъщност, нека да разгледаме какво точно се случва в кода и да ви предупредя, че тук вкарвам две нови неща, които не сме разглеждали до момента. Това е ето този знак и това е функцията rand. Нека да започнем с функцията rand. Функцията rand идва от random. Т.е. тя ни позволява да вземем произволно число между 1 и 10. Тези числа са псевдопроизволни, тъй като при компютрите не съществува термина произволно число, но в крайна сметка тяхната вероятност за излизане е много близка до тази на абсолютно произволните. Т.е. статистически е много близка до произволните числа. Но все пак от обща култура да знаете, че числата при компютрите, когато се генерират, не са точно произволни, а има една зависимост в тяхното генериране. Така че тази функция всъщност ни връща едно число между 1 и 10. Всъщност какво става тук? Ние казваме, докато А не е равно на 5, т.е. докато променливата А не е равно на 5, изпълнявай този код. Всъщност не е равно на 5 става благодарение на ето този знак. Когато ние имаме два знака равно, това означава докато А е равно на 5. Но ако сменим едното равно с удивителен знак, това означава докато не е равно. Т.е. ние обръщаме резултата. И това е много често използван знак. Така че в този случай тук резултата ще бъде true във всеки един случай, когато А е различно от 5. Но в момента, в който е 5, тук ще се върне резултата false и цикъла ще спре. Тоест това, което трябва да запомните при цикъла while е, че всъщност той започва с ключовата дума while. В скобите имаме условен оператор, който работи на същия принцип както if. Тук вътре в скобите ние имаме дадено условие, което се проверява. И вътре, ако условието е вярно, т.е. в нашия случай А не е равно на 5, кода между скобите ще бъде изпълнен. В момента на влизане в кода А не е инициализирана никъде. Но както ви обясних, всяка променлива има своя стойност по подразбиране. В случая А ще има стойността null, но тъй като стойността null не е равно на 5, това условие е вярно, при което този код се изпълнява. Ние взимаме едно произволно число от 1 до 10 и го присвояваме на същата променлива А, при което ние извеждаме променливата А в браузъра. Тъй като това условие е вярно, този цикъл ще се изпълни още един път, но вече самата променлива има нова стойност, която идва от тази функция random. Следователно в този случай А може да бъде всяко едно число от 1 до 10. И ако А не е 5, този код ще бъде изпълнен наново. Тоест ние ще видим резултата, т.е. ще видим стойността на променливата А, ще се вземе нова стойност и отново ще се извърши проверката. И така, докато А бъде 5. И в този случай, когато ние изпълняваме кода, както виждате, всеки път, когато изпълняваме кода, цикъла приключва с числото 5. Тъй като той приключва, когато А е равно на 5.
В този случай тук ще бъде върнат резултата false, следователно цикъла ще приключи своето изпълнение и ще продължи нататък с кода. Но докато това не е вярно, този код ще бъде изпълняван. Нарочно използвах малко по-различен код, за да може да започвате да се ориентирате всъщност за какво може да бъде използван while. While исках да ви покажа тук, че условието, т.е. променливата, която контролира цикъла while, т.е. условието, може да бъде създавано, променяно вътре в самия цикъл, докато дадено нещо не се случи. Тоест, примерно ние искаме да направим програма, която генерира 6 произволни числа, за да може да спечелим от тотото. Но тъй като ние не можем да запишем две еднакви числа, ние може да пуснем цикъла while, да избира произволни числа от 1 до 49, но при условие, че избраното в момента число не присъства в избраните до сега. И това е един много практичен пример как може да използваме цикъла while. Тоест, самото условие дали цикъла да продължи бива в самото тяло на цикъла, т.е. в кода, който се изпълнява. Но разбира се, може да бъде и извън него. Тъй като променливата А може да бъде инициализирана тук. И в този случай, вижте какво ще се получи. Кода никога няма да бъде изпълнен, тъй като в този случай променливата А е равно на 5, това нещо никога няма да бъде изпълнено. Абсолютно никога, тъй като тук, още в началото на цикъла, условието е false и този цикъл никога няма да бъде изпълнен. По-нататък ще видите, че while има изключително много практично приложение. Но за момента, тъй като все още нямате познание по отношение на масивите, по отношение на функциите, по отношение на база данни, не мога да ви дам по-разширен пример без да ви объркам. Така че ще спра с примера за while до сега, до тук. И в последствие ще разширим този пример. Но, с две думи казвам, while проверява дали това условие е вярно. Ако това условие е вярно, то изпълнява този код. И изпълнява този код, докато това условие не стане невярно. И в момента, в който стане невярно, продължава изпълнението на кода до края на файла. While също има възможност за изпадане в безкрайен цикъл, тъй като аз ако примерно напиша следното нещо, променливата А никога не се променя, т.е. тя винаги ще бъде new, следователно това нещо винаги ще бъде true, следователно отново ще изпаднем в безкрайен цикъл и в един момент просто ресурсите на компютъра ще свършат или ще възникне друга грешка и като цяло кода няма да сработи точно както сме очаквали. Това е всичко за цикъла while. Доста просто, но по-нататък ще видите всъщност, че този прост цикъл има огромни възможности. Искам сега да разгледам и цикъла do while, който работи на подобен принцип както while, но с една много малка разлика. Както ви показах в примера преди малко, условието се проверява преди цикъла да бъде изпълнен. Тоест, ако това условие не е вярно още в самото начало, този код никога няма да бъде изпълнен. Но понякога се налага на нас да ни бъде гарантирано изпълнението поне на един цикъл, на поне едно завъртане на самия цикъл. While не може да ни го предостави, тъй като проверката за условието се извършва преди влизането в самия цикъл. Затова има друга разновидност на while, която се нарича do while и тя работи последния начин. Do скоби while. Нека да напишем следния код. Същия код, т.е. логиката е същата както преди малко, но с една малка разлика. Нека да изпълним този код да видим какъв ще бъде резултат. Ние получаваме 6,5, всъщност разбира се отново получаваме произволни числа и цикъл приключва при 5. Но всъщност каква е разликата? Тук първо се извършва поне един път цикъла, след което се извършва проверката. Тоест, ако аз направя така, т.е. променливата А бъде инициализирана на 5, вижте какъв ще бъде резултат. Продължаваме да получаваме същия резултат, както преди малко. Защото стойността на А е 5. Но тъй като този цикъл, преди да бъде изпълнено условието,
се изпълнява, т.е. ние вътре в самия цикъл, преди да бъде изпълнено, проверено условието, извинявайте, ние присъединяваме нова стойност на А, то тази стойност бива променена с тази стойност. И показваме стойността в браузъра и чак след това се проверява условието и ако то е вярно, се прави втори, трети и така нататък цикъл, докато това условие не бъде изпълнено. Така че използването на do ви гарантира поне един път изпълнение на кода между скобите. Докато while не може да гарантира това, тъй като проверката преди да се изпълни самия цикъл се извършва. Тоест, ако при while условието е грешно още в самото начало, нито един път цикъл няма да се завърти. Но при do, ако условието дори да е вярно още в самото начало, то ще бъде изпълнен поне един път. Ако махна този ред, ако коментирам този ред, вижте какъв ще бъде резултата. Ние винаги получаваме 5 по една проста причина. А е равно на 5. Този код се изпълнява, вижда се, че условието е вярно и кода продължава надолу. Но един път изпълнение на кода ни е гарантиран. И точно това е полезното на цикъла do while. Изключително прост, работи на принципа на while и разбира се, както while ще ви покажа доста по-разширеното му използване по-нататък. Но отново с цел да не ви объркам, ще спра примера до тук. Мисля, че това е достатъчно за този урок. Ще разширим примерите с циклите, когато придобием повече знания, т.е. за повече неща в PHP, когато започнем да правим малки проекти. Очакваме в следващия урок, където ще ви запозная с някои особености при използването на стрингове, т.е. на текстове, т.е. защо използваме тази точка тук и други подобни. Очакваме.